Сега Нубар Гого ще играе. Вика, аз много ти малък таблета. Как ми е малък? По-голяма твоя, бе. Това колко е? 7. Моя е 8. Не, едното нищо. Чакай, че време остава, бе, индианец. Моля, четеш, бе. Не, магазин. Спри, бе. Ще Чакай, излъз ще пред YouTube. Нищо, нещо. Да. Повече няма ти дам да снимаш. излагам. Повече няма ти дам да снимаш. Обмани тебе, то ти е по-близо. Не виж, почва се пропусне за... Господи! Те се покъсна. Имаш 2 игри. Ако няма да победиш, аз те бия. Годай по! Как се ползва така, бе? Абе, бати индианецо си, бе. Добра кадабра. Я това си ги взетия. И па точно, бълва ти се. Айде. Ти индианец си, Гого. Искаш ти да Как ти го начиш плей, бе? И то с век горе не поки. Искаш ти да го изиграш? Да, дай. Аз не мога. Аз много давно не съм играл. И ми е гадно. Бог да благослови. Да, бати благослови на Бог да си. Няма... Пандари. Дъма вече плюс дъма, че Боже! Къй пък казвам, Макси важен! Жив! Издавам като че ако имах и лък, направо бием. биеш ти О, тия са ти. Чакай си. Има ли нещо тук? Яйца. Мъртъв съм. О, тя се бият, бе. Я, Боже! Ако знаех как ще... Как го убие, бе? Той с батирките ми и го... Тун, млъкни. Бам. Друга, не знам на тази програма. Как го убих? Сигурен ли си? Убих го! А, да? Не си го. Или си го бутнал, или то само умрел, пише Умре. диет. Едно яйце. Яйце. Ек. Вика ек. Ек го. Добре, отивам на средата. Добре. Но, първо на мен стъпвай, защото я с тебе че там стъпим. Окей. Аз съм по джапанки. Защото Перник е много слънчев град. Смисъл? Перник си е слънчев град. Абе. В Голден е по-кариер, Боже. И не ме оцели. Значи оцели само да се има яйце. Ей, не го оцели. Т е ама. Плати ли го? Да. То как ме има? Ето тук. Например. Айде, бе, за тим. Но! Не ми иска тим! Не ми искаш тим, бе. Аз съм... Виж какъв съм, бе. За да няма повече яйца. Той му... Виж какво ти на това? Аха. Оф, я с него. Я шифнем. Тук има много хакери, майче. Не, верно. Преди един Херобрайн, където играеше с нас. Херобрайн! Тук може да отелеем. Какво стана? Ами мране. Окей, може да... Има ли лък? О, има лък! Вижда ли? Не, Сашко, млъкни. Да ми провалиш клипа. Бах ти човек. Аз съм сигурен. Бати пес, да. Някой зад мене, някой пред мене, някой Добре. до мене. Двете ми стани. Елай си вземи. Саши, каква беше тази песничката, гето Гоша беше им сил? Гошо. Кажа! What a feeling, цъпни батко, да ви черпа нещо сладко. Дали ще се злет, дали ще се злет.
глазура или след. Имаш ли дума народна? Да. Та-та-та-та. Тата мъкни. Мъкни. Ако имаше водичка, щехме да ги бутаме като фе. Аз Кевън ли? Не. Чакай, тук трябваше някой да има. А Кевън, как му беше истинското име, защото винаги го забравям. Как му истинското име съм, защото аз съм знам. И аз забравих. Баси! Но ти моми се не мога да го запомниш. Само ли едно име? Май беше Рай. Да, Рай. Това е много... Раймундо. Не, наистина, много странно име. Рай Карамба. Да. Хевън се казва... Хора, чуйте. Хевън се казва Рай... Ран. Хан Бозилек. Хан. Народът е на народна цена. Народът е на народна цена, бе. Абе, как да не Абе, тая го така с теб. Коста ви? Това за ако беше... Да знам. Народен... Диамант! Диамант! Аз имам дома вече. Къде са другите, бе? Колко станаха, бе? Чакай, колко станаха? Карамба! Двама сме. Това знам къде. Карамба! Лош. Ти си некъде, ето тук беше, май. Карамба! Млъкни. Беше по Даймонд. Бля, бе. Аз не съм ли? Нема стари мулто. Имам 47, почти не са так. Не, бъгъл. Лъка е бъгъл. Те ли го яс? Не, бъга, бе. И бе, аз гушкам мравка, бе. Колко, бе? Герагани. Така, що сме останали само двама? Да. Гледаш му името и му четеш и му пишеш. Ти прави, бе. Това батиски не има, бе. Фу, да имат. Верно ли Саско, не знаех? Не знаеш. Ти като ли много знаеш? Още го. Него Ще си се е къпа. Папа, не знам как се казва това приложение, откъдето снимам. Голем прас. Добре. Добре. Що хахакаш, бе? То е лепна! Не е лепнал. Не е лепнал, иначе ще... какво хака? Хака. Да пише ха-ха. Може да не може да го цели. Да, бе, да. Трябва да го цели, айде. Той е шифнал, виж го. Виж го момченцето. Ето им голен е полка. Така че отиде да го тъпиш. Бъгане се. Как се бъгна оставата? Мислиш, че имаше брадичка. Какво ми е брат? Това се закопа, бе. Ето е шифнал, бе. Не бе. Колкото се закопал. Мрънете се, бе! Не виждам, бе! Хакер, ман! Ще го убиеш. Ти си хрипа. Убих го! Поздравления!